Тъй съжалявам за объркването, Майнкрафт ми бъгна, нещо стана и така. Сега правите си дължина колкото искате, примерно към 4, защото така. То не са 4, всъщност да, 4 са. Тоест правите един голям квадрат. Опа, тук да съм забравила. Ари бе! Тъй. Слагате камъни. Или може дърво, каквото поискате. Видях го от един приятел. Признавам се. Не е точно моя идея. Така. Сега. Оф, по дяволите. Сега... нямам кирка, това е гадно. Сега ще си направя една. Тай. Ще махна този. Тай. Това беше гадно. Тъй. Същото правя и тук. И тада. Не е напълно готово. Сега ще ви покажа ограда как да се направите. Трябват много пръчки. Само не много. Така да има, за всеки случай. Тъй. Трябват ми... Тъй. И 2 врати. Вратите се правят лесно. Ето така. О, стига де! Това беше фейл. Гаден фейл. Тъй. Ами знае, че ще бъде ето така. Да, и не изглежда, че няма да слагам врати. Ще сложа ще сложа торчове. Влез де! Тъй. Ето така. Само се надявам да не се щупи. Екстра. И готово. Ме кефи. Само че за утре не му останаха торчове, сега ще направя малко. И така. Слагам тук там. Тъй. Стъпалата всъщност ще ги направя от тук, но всъщност да, сега ще са. Ще ми трябват 2, 2, 4, 8 ще ми трябват. Другото го превръщам в работен в дъски. Тъй. Стъпала ще ми трябват. Кой ли заключи? Така, сложи го на пауза, защото
Имах малко работа, както виждам е станало нощ. Ще легна да поспя малко. Аре, лягай, де. Това... И така. Сега, втория етаж. И ще го направим ето така. Прозорците смятам да ги оставя. Всъщност това ще ми е тавана. Така че... Малко Те. Да, сега ще покажа шахматното, което според мен е доста готино. Тук майче няма да мога да се качвам, затова този филм няма да го има. Опа. Тъй. Цак. Аре. Тъй. Упс. И мисля, че сме готови. Ето го как изглежда. Тук съм забравил. Според мен е много яко така. Разбира се, вие ако искате, може да си правите по-висок тавана. В смисъл, оставите да са и по-високи. И тук сбърках. Тъй. Тук. Да, ще сложа пак да ми се изпече пясък, защото ще ми потрябва стъкло. Втория етаж може да го направите тъмен. Него може да сложите всякакви неща. Примерно съхранение, да кажем честове да се слагате. Такова. Може, ако искате да го направите като крепост, в смисъл такъв. Примерно качвате се на втория етаж, да няма открит таван, да няма таван, може и да има както искате. И от тук те цепите чудовищата с лъкове. Ако имате, разбира се. Аз мисля да го направя като ресторант. В смисъл... Не знам. Ще измисля как да бъде. Отивам за още дървета. Може да... Впрочем, след малко ще си оградя къщата с каменна ограда, за да може животните да не влизат, чудовищата да не влизат в къщата. И същевременно може да направя фонтан. Става много готино. Ще ви покажа как. Само че ще видите. Тъй. Мисля, че 12 са ми достатъчни, даже и са ми много. Но никога не е излишно да имаш повече. Но пак както си. Мамка му. И пак започна да бъги. Слагам